Здравейте хора, аз съм Боксер и това е един клип, в който искам да благодаря на всички, че гледате моя профил. И затова реших, че гледате моя профил и реших да направя малък евент в Hardcraft. Понеже там не играя от доста време, влизам нещо е така да влезе на PvP или на това Countercraft. И затова реших да се отблагодаря малко. И така. Ще помята малко кирки. И още доста неща ще мятам, честно казано. Но това ще е като за начало. Доста форчан има, така че да си кефат пичагите. Ще мятаме малко книги. Вече има и торчове. Нещо се бъгна, ще се върна след като се оправи. Ето, върнах се и продължавам да мятам неща. Така, рестартирах си просто Майнкрафта и не искам да се виждам по ролата. Така и така. Опа, тази книга метнах долу. Нека повече. Така ще взема още неща. Така. Да видим какви неща имам още. Давай, този лук ще го дадем. Давай, главите ще дадем все пак. Така ще помятаме малко неща. Все пак много ви благодаря, че посещавате моя профил. В последно време почнах да правя така много повече гледания, което много благодаря. Това май са ми тук нещата. Да, тези неща ще раздам. Бийканите няма да ги раздавам. Поне ще правя един експеримент с тях. И така. Това беше от клипа ми. И пак много ви благодаря за моето... по-точно вашето гледане към моя профил. И ако искате да видите новия ми скайп, понеже не да го видите, ами да ме добавите в скайпа си, понеже другия скайп така леко се бъгна и затова ще си направих нов скайп. Ще го видите долу в описанието и чао!